го, бе. Остави го, то не може една ракия да окрадне. Ма са, какво правите? Бе, са, бе, играме на игра, де че ми дадат повече ракия, бе, баце. Какви сте, бе? Па, ракиджиите. Онзи човек да нямат ракия. Да, бе, са, гледаме за ракия. Мале. 3 бутилки с ракия бутна, бе. Да, баци. мале, те нещо обичат да пият ракия. Гати на цигнеската му работа. Гле в Москвичо возиме ракия. Са, какво ќе се прави? Нема нищо. Бе, сопри, бе, чик. Има ракия да се... Спокойно, бе, ще се напием, ще се кръкаме, всичко ще има. Само Ке се спокойно. насерам от няни и пини. Са, гледайте какво ще стане, бе. Мангала. Трябва ми на Роял Мистра и какво си правим такова. Васе. Васко, йоди там да го пращаш за ракия. Какво правиш па ти, бе? Сопри. Де, бе, дразниш ме, бе, циганин. Умрелник скапан. Какво? Какво каза? Я по-леко, бе, че враца е пълно с дупки. Нама ли малко, Нама ли? Ти си циганин, не можеш да пиеш ракия. А знаеш какво са? Ракиджия като пълен. Ти 3 ракии спи сутринта и па не можеш да се напиеш. Гати циганино. Маша, какво искат от мене, бе? Сопри колата. Вие какво говорите с мене, бе, циганета? За какво тази шегува, бе? За той, защото искам ви отепам. Келеш скапан, докари 3 бидона ракия. Ако нема да пия, как ще се... Бе, аз съм мускула, ти си мордека, Ирин. Как ще се поддържа? Как ще се поддържам пияница? Формата на пияницата. Какво става тука, бе, цигани? Мале, тази го... Се запали, бе. Бързо, викайте пожарната. Братце, тия нещо да не говорят за нас, бе, че сме немали ракия. 3 бидона джибри ми докара. Ти мършо, ти си се напил. 3 бидона джибри нема да ви дам. 3 бидона ракия, вие са искате, кучета мръсни. Весна, ще дадем нещо. Ке ви дадем нещо да ядете. Ако не го изядете, вие караме една дупка и там се стои. И там се стоите. Са ке ви запалиме тука, така как стана стая. Ке ядете запалена снимка с ракия. Яш, пий ракията. Аре, пий. Умри, циганино, умри ти. Бе, са какво, бе, не ни си ради. Мале, вие сте големи пустиняци. Фанахте се. Разбира се, че можем да пием ракия. Цигане, мангали, саке пусне музичка. Сръбето пуснете, сръбето. Сръбето. Сега ще пуснем сръбето и Кевина дуче. Жик-так. Я миньоните ке гледаме. Са видеоиграта дек ми ебе, цигани. Ела ти са гледай. Гле, свърнци, я отиваме да пием ракия, аре, чао. Я келеш, мангал. Абе, разбрах нещо. И кекай, бе, не го се опирай. Не се опирай. Свърши. Бе, саке топиме у ракията, кичици. Сега ще стопнем дервия водата. Аре, да спираме. Моля да се приготвяте, че си тръгвате.